Здравейте, хора! Днес ще играем на новяка игра. Тя се казва Shadow Fight 2, защото има ека, но тя не ми тръгва. Това ще си намаля звука. Ако не ви се гледа, само правите цък на екрана и готово. И аз се развих... Нали, аз се развих малко... Добре. Малко зле. Но сега ще ме видите. Така. Навън вали сняг между другом. Да, навън вали сняг и това много ме радва. Добре, бе. Махи се. Вижте, това съм си го купил аз. Айде. What the fuck? А, това ме изгони от играта. Ле, съжалявам, хора, ме изгони от играта. Там. Така, махай се от така. Да, болен съм. В предния епизод ви казах на в епизод ми на Clash Royale. Вижте, то пише Shadow Fight 2. Знам, че силно се чува гадно. Тук това ми е преживявка. Така ме се прави. Папи. What the fuck? Стрелям хора. И сега ще покажа моето облекло. А, да, от ме си купа нещо. Добре, това ме кефи. Оръжа. Вижте ми шлемът. Купил си този камер, поръмчане, след това си купил този. И съм с такова, само че то ми е първото. Такова мисля, че му си купил. Не. И съм поръмчане, да пуска с голи ръци, ще си мори, че после да си купуваш тези и аз си купил с боксовете. Играта на мен се ме кефи. Ще игра. Така. Финиш. Играта ме кефи. Кому игра срещу някакъв? О, то съм го бил. Ама, финиш пък взима демидж. Той. Аз искам да си купа тия като неговите. Те много ме радват. О, как го фраснах. Неговите много, имат много демидж. А, как гамо урах това? Купеле. А, махна ми боксовете. Аз не знах, че може. What the fuck, сега ще му взимам по малко демидж. Значи трябва да напам на ритници. Айде! А, фак! Оу, как го праснах по главата и той си... А, сега би трябва да му пусне с боксовете, да. Той е с... Сега ма пуска с друга... Нинджа. Казва се нинджа. Тук не дава си пишете името, що... Това е играта. Ха-ха-ха, не знам да спънеш. Тази спънка между другото взима много демидж. Не може да ме удариш. Аааа! Кучка! What the fuck е тази? Много добра, бе! То тук само по един рунтах загубил тая. Ще ми даде май, мисля, че още един.
то, что това е някакъв просто така е турнир. Пернери шуда. What the fuck? То някакъв супер силно, бе. Айде, размазахме и нея. Сега срещу какъв ли? Третия рунд. А, то ми изглежда. То е добър. То вече ще загуби. What the fuck? Какво става тук? What the fuck, бе? Чат, какво направих, бе? Къпиш то с удар, дитни. What the fuck? На то съвсем малко димич съм взел. Оу! Ми да, тук ще загубя хора. Просто няма какво направя. Ей! То загуби от мен. Този загуби. На колко малко живот бяха. Леле, хора. Не. Аз супер. Супер гадно. Ах, ти копеле. Нещастно. Я отка. На мен сега ми дават да му взимам по-ти гемич. Не, загубих. Ма пак размазах 3-4. Беше трудно. Тук съм играл, тук не съм играл. Тук съм. Я да играем на... О, не. Еми, ще играем срещу топ. Да, ясно ми, че загубя. Его то гадня. Но е добър. То направо някой да го поведи то. Един път съм го побеждала. Това беше лукерския ден. Добре. Айде. То това, мисля, че е онлайн тази. Айде. Ааа, фак. What? Това мисля, че ще ми е за първи път да го победя. What the fuck, бе, мойка? Ей, бокук! Той е някакъв здраво нацепен. Аз си ги купа тия бахалки. Те са много добре. То сега ще ме свали на земята и ще ме попука. What the fuck, бе? What the fuck, това, ако го бия... Я гледай как напада, бе! Я го вижу! Мръщата! Да, само още един удар с... Загубих. Бакук! Моле, аз как ги искам тя. То май ги няма. What the fuck? Я хочу тук! Кой ще напъда с чувам, чица? Кой бе? Ууу, как го цапна! Това начин да набивам страшно много демич. What the fuck? Само... Ааа! Какви тактики прави той? То ти ми се повече демич, отколкото очаквах. What the fuck? Ааа... Гледай. What? Аз само се дадох. Трябва да се стягам. Не трябва да се дам на то легло. Той така скача, че като ме удари. Ох, как ме перна. Ох, как ме загубих. Сега ще ме даде четвърти, а не. Да бъдих. Сега ще видя колко иска.
нельзя, что ему. Рада ему, что... А, Кадиса, что вы нем? Вот, да что гняма? Не вытёра же гняма? Блядь, соберём... Не... Цыган, мысли, да соберём за... Не... То и моя игра с Эдкио. Давай сейчас соберем из Эдкио. Да спочем хора. Так что мы давно друг другу тоже не спал. А, с Эдкио играл, и сам спал. Да, что сам его побеждал. Да, я тоже только сам его побеждал. What the fuck? Как вы ударим на Несалах? Ах, как мог, страшно. Как упростил, эй. То меня бить, страшно, дэмидж. Эми. Под майня, да, из вода космец. Арзе! Так как мне, да иди так, страшно. Оле! Чат! What the fuck? То есть ты кто начал не мой дома дали? Почти мисля, что мы состай. Добре, за коих мы стоя. Меня же подкупили. Как помистало? Тактика, я бег заправил. Стою на одно место и нападом. Он дебил, я мускулистый, на цепи не бях размазал один под тей. Стая тактика, стою на одно место и только до дерга ударил. И на, но и опасно, что ты той на лаг прилагал, как види. Оу, шит. Закуешь мы, хора. Закуешь мы. Лелею 14 минут, ты браво, да стоит не собит. И... Мисли два добра экрана на този клип. Да. И... Ако ви е харесал клипа, дайте лайк и се абонирайте за канала ми и това беше всичко от мен за Shadowfly. Чао!